Монте Карло. Днес ще се повозим на ето този красив автомобил. Ние сме на доста ексклюзивното представяне на чисто новият Renault Alpine. Всъщност ние се намираме в Лазурният бряг, по покана на Renault Nissan Group, по повод представянето на бъдещото поколение Renault Alpine. Нашето приключение започна в Ница и приключи на легендарния Кол ди Турини през Монако. Преди да преминем към самото мероприятие, първо нека си припомним историята с марката Alpine. През 1955 г. Alpine е малък френски автомобилен производител, базиран в град Диеп. Собственик и създател на фирмата е автомобилният състезател Жан Ределе, който дава името Alpine в чест на най-големите си победи и извоювани фабрики. Също с Ределе започва като най-младият дилър на Рено във Франция. След време той решава да започне производството на собствени автомобили, използвайки множество части на Рено. Това от своя страна привлича Рено и през 1973 г. френският производител добива напълно марката Alpine. През 60-те Ределе получава правото да преработи шасито и карусерията на моделът R8 на Рено. Новият автомобил получава името Alpine A110, като след време става популярен и с името Берлинет. Ределе и Рено започват производството през 61. Първоначално автомобилът е разполагал с 900 кубиков двигател, генериращ едва 51 конски сили. Вече в по-късните версии се е използвал 1600 кубиков двигател с 140 конски сили, а на пазара са били предлагани и турниголни варианти с 180 конски сили. С уникалното си тегло от едва 620 кг Alpine A110 става популярен след рали състезателите през това време. В началото на 70-те A110 постига победи в рали Монте Карло, Корсика, Сан Ремо, Акрополис, Португалия и други, като през 73-та дори успяват да вземат титлата при конструкторите в световният рали шампионат. В края на 1966 г. Ределе пристига в София по покана на държавно стопанско предприятие Булет, което наред с Българ Рено има намерение да усвои монтажа на Alpine в България. През 1967 Ределе изпраща от нас няколко 1100 кубикови двигателя, с които са сглобени два автомобила Българ Рено 8. През това време A110 е тотален хит в Европа и в България Българ Alpine се превръща в национална гордост след участията на Илия Чубриков на европейската рали сцена. През 1968 Илия и Никола Чубрикови, както и Атанас Тасков и Атанас Агурата взимат участие в легендарното рали Монте Карло. Българ Alpine се произвежда в периодът 1967-1969 в Пловдив, като до ден днешен няма точна информация колко автомобила са излезли от завода. Според официални данни на Рено са произведени едва 35 броя, но според редица източници са излезли около 100 броя.
представяне на бъдещия автомобил бе на пристанището в Монако, като журналисти от цял свят бяха приветствани от над 80 автомобила Renault Alpine от всички краища на Европа. Дори самият принц Алберт от Монако дойде да наникне под покривалото на новият Alpine, който очакваме с нетърпение да видим. Сред световен журналистически елит ние успяхме да се срещнем с редица известни имена от авиоспорта, като пред нашата камера застана самия Жан-Пиер Никола, който в момента оглавява европейският рали шампионат. Жан-Пиер ми разказа за годините, през които се е състезавал зад воланът на А110, както и за атмосферата в отбората през 60-те и 70-те години на изминалия век. Okay, can you tell us how excited are you of this real life of Alpine? It's always beautiful to see so many cars. It's 40, more than 40 years that we were the first world champion with Alpine, and now we are waiting about the new car. What will be this new car, and we hope it will be the same spirit. Alpine is a big family, and we hope in the future it will be the same with the new car. Ето как пристигна на събитието изпълнителният директор на Renault Nissan Карлос Гор.
представянето на Alpine Vision ние се отправихме на приключение към легендарният Кол ди Турини с една цел: да върнем една легенда в настоящето.